видео за бързо запомняне на новите думи към урок 18. My week. Моята седмица. Основни думи. Busy. Заед. Busy. Always. Винаги. Always. Dentist. Зъболекар. Dentist. Birthday party. Парти за рожден ден. Birthday party. Gift. Подарък. Gift. Free. Свободен или безплатен. Free. Something. Нещо. Something. So. Толкова. Така. So. Clever. Умен. Clever. Дните от седмицата. Monday. Понеделник. Monday. Tuesday. Вторник. Tuesday. Wednesday. Сряда. Wednesday. Thursday. Четвъртък. Thursday. Friday. Петък. Friday. Saturday. Събота. Saturday. Sunday. Неделя. Sunday. Обърнете внимание, че всички дни от седмицата се пишат винаги с главна буква. Същото се отнася и за думите на месеците, които ще вземете в по-късен урок. Обърнете внимание също на думата сряда. Тя се произнася Wednesday, но в нея има и букви, които не се произнасят. Буквата D, например. Wednesday, а не Wednesday. Окей? Okay? Wednesday. Нататък. Допълнителните думи от урока. Salsa. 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 Miss. Пропускам. Miss. Appointment. Уговорена среща. Час. Appointment. Например, appointment with the dentist. Час при зъболекаря. Already. Вече. Already. Village. Introduce. Представям. Introduce. Next. Следващ. Next. Catch. Хващам. Catch. Guitar. Китара. Guitar. И няколко полезни фрази. Are you busy this week? Заед ли си тази седмица? Are you busy this week? What do you think? Какво мислиш? Какво ще кажеш? What do you think? What do you think? Yes, you're right. Да, прав си. Yes, you're right. Thank you very much. Много ви благодаря. Thank you very much. You're welcome. Пак заповядайте. You're welcome. I love you so much. Обичам те толкова много. I love you so much.